Днес ще отварям една доста интересна и нетрадиционна кутия, но за нея малко по-късно. На първо време искам да благодаря на всички от вас, които са се абонирали за канала ми, тъй като вече това са над 100 човека. Искрени благодарности, благодаря на всичките приятели, които коментират, черват, подкрепят ме с добри думи. Знаете, вашата доброта никога няма да бъде забравена. И моята баничарка е винаги отворена за вашите големи покупки. Но, след тези трогателни встъпителни думи, нека се върнем към реалността и по-важните неща, а именно тази кутия на Бар Леверкузен от сезон 21-22 година. Интересното при тази кутия е, че имаме гарантирана грейдната карта от компанията PCA. Както може би повечето от вас знаят, PCA е най-реномираната американска компания за грейдване на карти. До тук добре. Не толкова добрата новина е, че освен, че имаме гарантирана PCA карта, не знаем каква ще бъде тя. Не знаем на кой е футболист, не знаем какъв грейд ще бъде, но предстои да разберем. Очакванията, както винаги, не са много големи, а не трябва да бъдат, тъй като ако всяка кутия е супер успешна, тя или ще бъде безобразно скъпа, или просто компанията няма да печели нищо от нея. Тъй, че за добро или лошо го имаме хазартния елемент. От този сезон на Бар Леверкузен може да се падне Флориан Вирц. Може би това е най-скъпата карта, която може да видим. А, Сигурно ще има и други попадения, за които в момента не се сещам, но имайте предвид, че ако не се лъжа, това е предишния сезон това е сезонът на Байер Мюнхен преди да спечелят титлата в Бундеслигата. Тоест има потенциал тук. Взимам едно ножче и режа. Така. Добре. Оп. Честно. Добре. Имаме едно пакетче. А тук долу е самата грейдната карта. Да видим първо какво ще ни предложи пакетчето. Много трудно се отварят тия даки. Добре, ще трябва да се използва нощчето. Така. Гледал съм клипче в YouTube на същата кутия. На пича не му се паднаха особено интересни неща, но се надявам ние да имаме късмет. Нещо ми се струва, че видеото лагва безобразно, но вече съм започнал да го снимам, тъй че не мога да направя много по въпроса. Така. Имаме първа картичка, Лукас Аларио. Имаме Паулиньо. Имаме някаква халогенна карта, по-дебела, на Лукаш Храдецки, го произнасям правилно. Още една негова карта. Добре,
от базовите карти. Нищо кой знае какво. И сега часа на истината. Така, да видим. Хоп. Непознат за мен футболист, признавам си. Синг Гравен, ако така се произнася. И да видим какъв грейд ще хване. Е хванал. Минт 9. Ем, не е много силна карта, да не кажа слабичка. 19 бройки в света. То само грейда струва примерно 25-30 евро, но не е в това въпрос. Ще я погледна в интернет колко струва. При всички положения ще я пусна да се продава в моята Facebook група, защото първо, че не съм фен на Бар Леверкузен, второ, конкретният футболист не ми е особено интересен. Да, ако някой е фен на отбора и се интересува, ще може да погледне публикацията. Ами, това беше клипчето от днес. Чао и до следващия път.